Здравейте на всички, преди да започнем клипа, аз искам да кажа, че няма съм билет 2002, ами баничка или бутичка. Ако кажа баничка или бутичка, да знаете, че съм аз. И това е 196, монаха. За една седмица. За една седмица ще му викам монах. Това е стелт или медицинска сестра. Тук направихме една торта. Не е Гошо, това е Нига. И така. Прякора му е Нига, той се казва Гошо. Прякора му е Нига, но се казва Но Гошо. тук някакъв олигофрен от 7 клас Пламен направо му щупи черепа. И благодарение на един Борис, който не спря дори с сметаната, стана като разстройство. Титаник. Сега той 96 ще поднесе ножа на стелт. Стига си! Откъде я почна да нарежа? И така, трябва да разрежеш на 3 парчета. Така, така, към носа, така и така. И едно уда стани. Мале, горкия беше. Гошо. Гошо. Поне ще знае, че е умрял вкусен. Откъде пушеше, Гошо? Всеки ще яде две парчета. Ей, това е за мене. За баймуа. Какво правиш, на колко парчета гориш? Еми няма, то всеки ще яде по две. Аз към ето и парче. Да, обаче не съм остана. И това беше всичко от нас, ще ви покажем след това на какво ще заприлича Гошо. Добре. Довиждане!